Нахта тук да не слуша колегата. Стана 10 години съм. Ни коса ми остана, ни нищо, плешива работа. Нещо мога ли да измисля? Па че го оправи, бе, дай това гране. Дай това цукало ти кава, дай тук, бе, да те, седи тук и гледай. Ще стане ли? Ще стане. Мали! Ей, те това леко! Приятел, дай малко по-бързо, че идват хора, бе. Бягай, че работа имаме тук. Бягай, работа имаме. Мали. От тук му усещам лечебните свои. Няма сам сега. Така, бръкай. Бръкай. Мъжи на главата. Мъжи, сакаш и коса или нещо за теб. Мъжи. Така. Давай, мъжи убаво, там къде няма коса. Давай. Така. То няма никъде. Добре. Така, сега залупи с това. Залупи с грането в главата. Така, слушай, пустиняк. Това гране няма да го мъниш от главата си 24 часа. Тая картуна няма да миеш 5 дена. Я ти гарантирам, че на 11-тия ден, че имаш те така козиня у главата. Че си като буби на работа, бе. Ще стане? Ще стане, не ми. Сега, че бегам, че имам работа. Бегай с тия, че се усрал целия с тия гумна. Бегай, мани си. Би бил кеял. Ей, Кърлеш, казвам ти, това наше, ако се изсере на още едно ченге на главата, ще му купим мезонеп, човек. Направо ме изпълнят всякъде. Карай на другото кръстовище. Уважаеми приятели,